Има безпъсване. Има Как се прехвърляш? Отдолу. Аре, дайте, снимаме. Мига ли? Добре. Как са топките? Аз само пръстите. Айде! Абе, май имаш мисъл да той иска. Ще има статичен, не се притесняй. Може да се пълна да се путне. Аз съм готов за тия ръкавици. Аз имах и цели. Сега тук, в началото внимавай с пакета. Около него. Ама дръж хубаво, с ръце, не с крака. Давай, давай. Дръж се, давай. Давай. Споко, всичко е окей вече. Хвали го специалите и се пускай, бе. Давай, Еми, давай. давай. Арице, дай споко. Значи високото определено на страх човек. Валя мега машината, братле. Ой, пръзнощай, Вада минава трасето, май. Махни въжето. Махни въжето от крака ти. Давай. Айде се. С другата ръка за въжето. Стойте отдолу. За тръбата. Не стой отдолу. И ето кайфани. Давай. С ръце дръж. Пускай леко, леко. Браво. Браво. Да. Зелените. Внимавай. Браво. Пусни въжето. Така, браво. Ау!